Ако нощем птица кацне на прозореца, не я гони. Тя носи вестото от въдното. Погледът ти разкрива тайни, които не искаш да знаеш. Някои птици се хранят със страх и шумолят тихо. Тежестта остава в дома ти. Дърво, ударено от мълния, не се пипа. Душата на бурята остава там, докоснеш ли го. Бурята се връща. Шепоти идват от дървото, сенките се извиват. Тежестта остава дълго. Кръвта на земята не се забравя. Ако я оставиш, привикваш неща, които чакат реванш. Чудове, студени течения, сенки, те наблюдават и помнят всичко. Внимавай за човек, който пресича пътя ти без причина. Той носи страх в дома ти. Нощем започват странни шумове и сен. Тези пътят следват ти. Не се освободиш от него. След смешна улица, не виждам се това. Те означават, че някой е вълна, който ти следва, без да си мисли. Снегът и подвиг, защо? И те някъде където не искаш да отидеш.